Днес ще ви покажем как да свържете сондажна помпа G-Max с Press Control G-Max. Сондажната помпа е оборудвана с вграден възвратен клапан, който се използва при потапяне до 10 метра дълбочина. В случая показваме вариант за инсталация на 25 метра. Затова добавяме допълнителен възвратен клапан и метални дипели. Започваме с свързването на изхода на помпата. Първо монтираме метален нипел, след което добавяме възвратен клапан с метален диск за допълнителна стабилност. После поставяме втори метален нипел и адаптор с вътрешна резьба, която трябва да отговаря на параметрите на помпата. В случая използваме адаптор 32 мм към 1,4 цол. Следва свързването на прес-контрола G-Max. Обикновено помпата се потапя в сондаж, от който на повърхността излиза полиетиленова тръба. На тази тръба монтираме прес-контрола вертикално, като той остава вътре в предварително изградената шахта около сондажа. Това улеснява достъпа до съоръжението. За свързване на прес-контрола използваме адаптор от 32 мм към 1 цол с женска резьба, който се завива на входа на прес-контрола. За да се подведе тръбата хоризонтално, добавяме на изхода на прес-контрола коляно с вътрешна резьба 32 мм към 1 цол. В случая използваме прес-контрол EPC12, който позволява настройка на горната и долната граница на налягането. Но за да използвате тази функция е необходим разширителен съд. При нас ще откриете както вертикални, така и хоризонтални съдове с различни размери, подходящи за вашите нужди. В случай, че имате въпроси или нужда от съдействие, нашия екип е винаги на разположение да ви помогне.